Навръх 3 март, националния празник на България, в Пирдоп беше организирано честване. В сутрешните часове на празничния ден в двор на начално училище Тодор Влайков се събраха жители и гости на града. Присъстваха заместник-кметът Милена Мачканова, председателят на Общинския съвет Кристина Петкова, съветници, служители в Общинска администрация, представители на местния едър бизнес, общественици, множество ученици и преподаватели. Пред паметника на загиналите за свободата на България бяха положени венци и цветя от името на официалните лица и от граждани. В същото време в двора на църквата в града също бяха положени цветя в памет на загиналите. Честването се пренесе в центъра на града, където беше издигнат националният трибагреник от знаменосци на професионална гимназия по механоелектротехника град Пирдоп. Прозвуча химна на Република България. Пред множество жители и гости беше изнесен поетичен рецитал от ученици от средно училище Саво Савов. Официални лица положиха венци и цветя пред паметника на Влайков. Честването продължи в салон на читалище Напредък. Концерт-спектакъл изнесоха учениците от професия танцор от 140-то средно училище Иван Богоров и мъжка фолклорна група Ограждена. Сценографията на спектакъла беше на Мартина Иванова, музиката и аранжимента на Петю Кръстев, хореографията на Николай Цветков и Георги Гаров, режисьор на постановката беше Георги Гаров, а сценарият на Марио Гергинов. Танцорите и певците завладяха публиката със своите изпълнения. В Душанци националният празник бе отбелязан с поднасяне на венци и цветя пред паметника на загиналите душанчани в борбите за освобождението на България и изложба на колекционерска сбирка. Кметът на кметството Златка Кънева поздрави присъстващите с празника и произнесе тържествено слово.